Не, няма да вземам спрея. Сега трябва да се кача пак на третия етаж. Откъде да се кача? През библиотеката се кача. Вижда ми най-безопасно. Че тук има един гад. Гледай си работата. Западен склад. Аз ще викнем останалите, които не са се събудили. Дали мога да се самоубия? Това беше кама, лък, не мога видя къде е, и змия. Дамата застреля змията. Медальон с девица. Fuck. What the hell is up with you? Сега с тия медальони грам не ги разгледахме. Вече по тях няма нищо. Извинете, тук господин лекар не идваше ли? Да би се не видял, ще самоубия, бе. Пу! Така. Лошото е, че сега нямам нито един нож. Защото ги прецаках и двата. И хем го задам, че и пак ме стресна. Кодова ключалка. Аз ще се върна през библиотеката. Какво си вземам барото? А то тук моля да го думна с една граната. Къде си? Бе, младене, и ти ми изкара кода, ти се не видел, като зомбитата си станал. Само идваш да ме плашиш. Айде. Издумкахме го и тоя.
Той аз стрес обрана на моят заболекар е така профилактично ме прегледа. Щото мога? Как защо? То ми пречеше там. Сега ще виж как ще издумкам всички гранати. Слагаме тук и третия медальон. И отваряме вратата. Само че сега... Без патрони ли останах пак? Да, като стрелям като на сватба. Е така. Тук бяха, Те ще ми ги дават, Взимам си това. Къде да ходя за палачинки? Не, утре между другото ще ходя да се видя с карта. Пак ме стресира да се видя с картача в 2 часа. Взимам си и това и тук вече трябва да е синичко. Така. Обаче аз се сетих, че в западния офис вече съм си намерил... Тебе те видях. Обичаш да се махаш там. Водата, фу! Къш от тука, бе? Как? Влезе с гръм и трясък. Тайгак. Също ме стряска. Отивам в западния офис. Там между другото. Не очаквах да влезе. Бях забрал, че му влезе. То тука? Станало ли? Станало е. Айде една чантичка. И имаме още слотове. Така. Сега. Би трябвало сутринта, като се събуда да пусна стрим до към 12 часа евентуално и после ще излизам. Looks like it leads underground. Да, пф, Good. We can get out of тук this. превода птен го няма. Hey, Marvin! Guess what? I think I found the way out. Marvin, come on. Let's get you out of here. Let's go. Are you okay? No, just go. Save yourself. Come on. It's bad. We gotta get you to hospital Please, now. Claire. We both know how this is going to end. Get out of the city. I can't just leave you here. Claire, please, go. Do this for me. Okay.
Добре, значи превода го няма. Hey, Marvin. Thank you. Thank you. Мислех да не се е бъгнало от това. Но то на български, то английски, от превода ще да е. Направо 5 изречения ги не имаше преведени. Може и повече. Така. Имаме гранатка. Взимаме барут. Прибираме барут. Така. Я чай. И направя малко патронки. А тия дъски, какво ги разнасям още с мене? Я тук да седат. Да бе, няма да им кажа. Нали заради това ги правя тия записи. Така, и тук обаче ще запомета на долния слот. И за всеки случай и отиваме да се бием. Това ми е много важно да слезна. Да ме запамети автоматично. Добре. Да слезна първо до най-долния етаж. От там трябва да ме чака една граната. Ръчна граната. Добре, никой не ми е откраднал. Ръчна граната, която разпръсква смъртоносни метални осколки и унищожава околната зона при детонация. Окей. Найси. Нищо друго. Оби. Така. Господица, големото оръжие. Влади. Hello? То знам какво чака. Последва. Аз натам моля отида. Не. I won't budge. Oh. Hello? Hey. It's okay. I won't hurt you, I promise. Do you need help?
Here, you can take my hand. You need help. I'm sorry, I can't understand you. You need help. Така. Why? He's right behind you. What? Oh my god. You gotta be kidding me. Words ain't gonna cut it with this freak. Кış kış kış. Целих ли го? Не го оцелих. Къде си бе? Чакай, това презарежда. This thing's gotta go down. Тръгвам си. Ти тук си блъскай по земята. С кое оръжие си? Ой, чакай! Тръгвам си! Помощ! Помощ! Ой! Опасно. Стига блъска, бе. Абе аз не знам как се доджа. Отгорето на всичко не знам и на къде бягам. Три гранати стигат ли ти? Или искаш още? Къде си? Къде си? Къде си? Нищо не виждам от тази пара. Кой я пусна тука? Прав, него се набута. Дай научил тук. Ох, аз ще умра, ако продължавам така. Тук имаше билки, да? Къде бяха билките? Чакай бе, тук нямаше ли билка? Не съм ги видял. Shit! Where is it? Крил се. Вече се криве. Ще мимо. И аз съм с това. За гранатомет. Въобще не знам как се доджа.
Ако взема и да екипирам тази граната, няма да е зле. Да не съм на флашка. Да. Граната са. С два ножа щеше да ми е по-лесно да го бия, то не е истина. Hello? Не знам, освен Space да има двойна употреба. Fudge. Това вече го знаем. Words ain't gonna cut it with this. А моля ли обикола да си събера предметите? Патроните взимаме, билката взимаме. This thing's gotta go down. Тези патрони взимаме. Фрашкан съм вече догоре с патрони. Ая билка, моля ли направо тук да сложим? Моля. Да си бе. Нека ми родиш. О, да, ти се не видял, забравих, че трябва да го... О, не така, не така. Дай ми тази граната. Тук има още една билка. Спейса не става. Вземи са там флашка. Ебелите светнах, мене ли се светнах. Ако не си бях изхабил ножовете, до сега щях да съм го убил, между другото, защото спидранърската тактика ми е по-лесна вече.
Само с нож да го биеш. Hey, little girl. It's safe now. It's over. Are you sure? Yeah, I promise. Everything's fine. I just need you to lower that ladder for me. Will you help me find my mom? Your mom is down here? I think so. I hope so. Yeah. Of course. I'll help you. Добре, я. Аз тук какво? Не съм си пребрал другата граната, патрони още. Аз патрони имам. Поизхабил съм ги. Не съм ги взел даже. Так и първо си преваряме нещата. Бяха, бе. И загубих се. Над мене. Другото беше в другия край. Тук? Не е тук. Тук? Кажи ме де. Разбрах. This way! Да, бе, натам. Насам, бе. Къде тръгна? Но знаеш ти къде да ходим. Тук има една билка. Така. И трябва да проверим по шкафчетата какво има. Вече. Вече сме натам. It won't move. Къде се движи? Моста ли, ръчката ли? Дърпаме. You got it! So, what's your mom like? She works at Umbrella. She's making an important new medicine. Umbrella? That big pharmaceutical company? My mom's always at work. I don't get to see her much. Well, hopefully you'll get to see her again soon. И ако я заведеме при майка и може да се видят. Видиш? И тебе ли те боли корема, бе? Какво става? Да не са те наръфали. So, where's your dad? He, worked with my mom, but he's gone. Wow. Both of my parents are gone. It's just me and my brother. Oh, I'm sorry. Don't be. It means we've got something in common, and that's a good thing, right? Тук какво имаме? Опа! Още една чантичка.
почваме да си прибираме билките. Но като от тази море. Тази ще разкладирам. Тази ще разкладирам. Още не ми трябва, барута не ми трябва. Да комбинирам. Една флашка ми остана. И запаметяваме. Нещо взимане? Не. Продължаваме. А къде ще я търся, майка ти? Here. Come on. Over there! Да, бе, там. It's closed. Има затворено, какво да ти кажеш? Ще пробваме да отворим. Нямаме с какво. Damn it. We need a key card. Hold on. Here, come out. And you're sure this is the way? This is how my mom took me last time. Sherry? I've been looking everywhere for you, Sherry. Brave little girl to leave your house in the middle of this mess. On the ground, hands behind your head. You can't be serious. On the ground, now. Sherry, tie her hands. Why are you doing this? Shut up. Tie her. Okay then. You tie her up now or she dies. Да, голем кавал. What's this all about? Child endangerment for starters. Sherry, come here. What are you gonna do to her? None of your fucking business. If you hurt her, I swear to God, my brother is stars and I... Sherry, get over here. What's your name? What's your fucking name? Claire! Sherry, you come with me now or say goodbye to Claire. Okay, I'll go. You better be taking me to my mom. Absolutely. Don't listen to him, he's full of shit. Ох, Stop hurting her, please! Don't tell me how to do my job. Stop! Let me go! Let me go! Obviously, nobody taught you manners. We'll fix that. Oh, yes, we will. Let me go! Let me go! I'll get you, you fucker! Stay safe, Sherry. Okay. Key card first. Then that asshole gets what's coming to him. не само че удари жена ми, беше и вързана.
Возех са. Не изпадна ли нещо на земята, бе? Падна значката. Взехме ли нещо? Как го направих това? Аз кют. Контрола на картата. Тук и двете врати ли са отворени? Чакай. Това направо не го вярвам. Аз май влезах в правилната врата. Моля? Моля да влезе в неправилната врата? Must be where that guy came from. Нямам такъв ключ. Скоростта на асансьор до кабинета на началник. Не е за общо ползване. Карта на полицейски участък М1. Тук има брошурка. Ракун Монтли. Брой юни. Внимание до всички герои на Ракун Сити. Кой е най-страшният, но и най-уважаван човек в града? Отговорът трябва да е очевиден за всеки. За всеки жител на нашия прекрасен град. Точно така, това е началникът на полицията Брайан Айронс. Човекът, който всява ужас у престъпниците и строгият баща, който обича всеки един от нас, грешните граждани. Началник Айронс е известен от благотворителната си дейност, включително щедри дарения за сиропиталището, подкрепа за жени жертви на насилие, опазване на изкуството и защита на животните. Пишете ни, ако сме пропуснали нещо. Кога изобщо спи нашият велик герой? На въпроса той отговаря. Градът е моето голямо семейство. Тук пак киват тагове за нов ред. Показват. Просто правя това, което бих направил за семейството си. Казва началник Айрон с мека усмивка. Даже на две места имат тагове. Яго какъв е красавец изтупан в униформата там. Bastard is the police chief? Да, бе. Представяш си. Това е началника на полицията. Добре, разбрах защо ми е... Разбрах защо ми е отворена тази врата, защото не мога продължи така или иначе натам. От тук сокчета малко. Най-си сокчета. Тук има стълбище.
Там е генератора. Той е кучкарника. Опа, там в кучкарника не ми хареса. Играта с котките изглежда доста интересна. Това тук е известие за унищожаване на оборудване. Предмет за унищожаване. Ключ за патрона кола 7439. Подробности. Огънат ключ неизползваем, но все още може да отваря вратите и багажника на колата чрез бутоните си. Кутия. Вземаме кутия. Има нещо вътре. Метална кутия за съхранение. Ключов предмет. Че и тропа нещото вътре. Износен ключ. Ключът за кола. Явно изкривен. Така, тук съобщение от мистер Кун. Здрасти, момчета и момичета, тук е вашия приятел от зоопарка на Ракун Сити. Винаги е прекрасно да ви видя. Днес искам да говоря за нещо наистина важно за мен. Знаете ли моите популярни играчки, мистер Ракун? Чух, че някои лоши деца ги използват като мишени, а това много ме натъжава. Добрите деца не са толкова злонамерени, нали? Освен това е супер опасно, така че просто не го правете. Както и да е, ще се видим в зоопарка. Мистер Ракун, край. Тук нямаше ли зомбита? Нямам ключ. За натам. За насам. Има зомбита. Имаше и патрони някъде. Гранатки. Моля, ще ходя. В кучкарника не ми харесва, защото там се намират не кучетата, а гадните лизачи. Я гранатомета, ако обичаш. Първата прека фляга. Кое е подсказка, бе? За господин Ракун. Тебе те видях. Не моля от тук да ти издумка. Ти си ми казал за какво е. Не видя ли, че фигурката мая нямаше там? Къде отиде? Къде отиде, бе, гад? Как се съска през вратата ли го чум? То къде е изчезнал татъка някъде? Ах ти гад. Какво става вътре? Какво е найм?
На тайминг. Не, тук няма никакъв тайминг. Тук бавно. Кой излутя тук, бе? Котоварник. Те си изяли кучетата, гадовете. Ворота ще го няма нищо в кучкарника. Дали издулка, бе. Опа, другия виде. Не те оцелих. Той не скаче. Той не скаче пъти, бе. Не мога да оцел. Аз мисля, че първия път се появява дори без тайминг рън, защото съм ги бил с Леончо. А не съм играл бързо. Не, играл съм бързо, излагах. Много излагах. Околото от аутопсия номер 53477. Име на починалия Джастин Хансън, мъж, бял 39 годишен. Наблюдения. Намерен мъртъв в килията си от персонала. Ръцете все още са стиснати поради трупно вкоченяване, което би трябвало да е към края си. Много вероятно да е починал малко след като са угасили светлините. Починалият е известен клептоман, който е бил в затвора многократно. Невероятно не е крадел дори докато е бил в затвора, макар че това е в съответствие с клиничната му диагноза. Че провери го в речника, бе, младени. Български тълковен речник. Дърпаме. Няма никой. Дърпаме. Не бе, не това бе, то държи нещо. И си намираме ключкава. И си стои на земята. Упс. Тук крикна. А ти ако обичаш си стои от татъка. Умри бе? Ич са, гадове! Тук няма никой. Къде бяха хлебарките? И ще ставаш ли или? Не. Няма да ставаш.
Тук да си вземем флашка. Вземаме. Тук. Ето и гадните хлебарки. О, билка! Имаме си билка, ша-ла-ла-ла-ла. Добре, тук събрах всичко. Да. Там не мога да мина. Обаче. Сега мога влезе там с робището. Ето с карото. И е тук в контролната стана асансьора. Само че това ще е следващия път. О, да ти се не видял толкова, изобщо не го видя. Моля влезе в шахтата. Точно така те внимавате с дължината на редовете, че понякога ще чупат. Второто си прибирам. Запаметявам. Прибирам. Да, днес ще трябва да излизам вече.